Народен театър Иван Вазов представя. Препрочитаме Вазов. Бея беше старец, грохнал вече от дълго употребление на ракия и афион, едроглав, нисък, с дребно тяло и съвсем побеляла брада. Лицето му сухо, глъгнесто, с азиатски цвят и изражение, набърчено с дълги бръзди и издълбано от шарката. Очите му, мътни и сиви, се губеха под подпухналите му клепачи. Носът му, твърде голям и гърбав, се свършваше над устата му с две широки дупки, почернели от емфие, което беше придало тъмно-жълтеникав цвят на мустаците. Когато беят не беше пиян или му се стягаше душата, той обичаше да излиза из конака без сетре, по ръкави и по жилетка и да се разхожда по мегдана. Запитваше по нещо всякой един бакалин. Той благороден навик беше приел от някой си везир. Беят, при всичко, че беше бей, имаше много прости отношения. И колчем срещнаше лудия Досия по улиците, спираше го, разпитваше го добродушно и му даваше петак. Той обикновено му казваше чадо. Не по-малко человеколюбиво се отнасяше с кучетата, които го следваха по двайсетина. Той ги завеждаше на касапницата и без да пита стопана, отрязваше най-хубавото парче от врата на овена и им го хвърляше, като предварително им го насичаше, за да не се карат, с думите «Яще чада». Затова покойният поп Никифор казваше умилено: «Беят, ако и неверник, е много по-милостив към ближния си, отколкото българинът». Той даже на Иванов ден се остави чорбаджиите да го укъпят цял на мегданския кладенец с дрехите, а той се смееше от студ и от радост, а после направиха богат пир в негова чест. И когато онбашият му забележи почтително, че обноската му е недостолепна, той го изхока сърдито: «Мълчи, бре, куче, това е за здраве!» А веднъж би до смърт богатия турчин Емексис, задето минуваше въоръжен през българско място. 170 години от рождението на Иван Вазов.